Само ескалация. Не мисля. Ходим се направям. С Бости бих дошла да ги Честит рожден ден! Рано е! Аз даже му викам. Всички паркирали не къде трябва. Къде си е, бате му? Има ли някакъв демокрацията трябва да се защитава и отстоява. Благодаря ви, че сте тук. Колко ти му хвали звъне и то не звъни. Да ви дам доста хора. Здравейте, Пловдив! Здравейте, пловдивчани! Море от хора! Не виждат протест за последните години, в които Пловдив ясно казва не на вероятната държава!
нашите деца, които искаме да останат да живеят в една нормална правова държава. Държава, в която има справедливост, ред и не ни ограбват. Защото днес това, което чувам от хората, които говорят и от всички вас, всеки има своята болка, своята история, своята причина да е тук. Но това, което изначално ни обедини за тези протести, беше, че 90 милиарда лева се разпределят на тъмно за минути с фалшиви изместени заседания, за да бръкнат във вашия джоб, в нашия джоб и да ни ограбят. Един човек, който заяви, че щял да прави държавата с голямо Д, но всъщност е четвърта политическа сила в парламента, завзе тази наша държава, тази наша България, държейки зависимите хора с компромати, не по пътя на избори. Той заставя подкупните, зависимите да му слугуват и да го обслужват. И всичко това струва пари. И знаете ли с бюджета какво се опитаха да направят? Или се опитват? Опитват се всички ние да платим тази сметка. Но ние какво ще кажем? Няма да позволим да ограбят нас и бъдещето на нашите деца, защото заемите, които се готвят да взимат, за да покриват всички тези далавери и схеми, ще плащат и нашите внуци и правнуци. И това не трябва да го допускаме. Най-лошия бюджет от Жан Виденово време насам. Представете ли си, ние, които изживяхме какво ли не в този период на преход, в 2025 година членове на Европейския съюз сме с най-лошия бюджет от 25 години насам. Какво ще кажем? Пловдивчани, че днес избрахте да излезете на този площад, който аз не съм го виждала никога толкова пълен. Има хора до светофара на четвъртък пазара. Има хора назад по улиците. Вярвам, че сме над 10 000 човека тук, които ясно заявяваме, че няма да търпим безобразията нито на голямото Д, нито на когото и да е друг. И тези дни стана много популярен един рефрен. Кой разпореди това безобразие? Днес аз ще ви кажа, ние ще спрем това безобразие. Заедно! Имаме нужда от обединяване. Имаме нужда. Катерина, заповядай. Нека държим позитивния дух. Благодаря на всички. Аплодисменти за всички, които препълваме площада. Препълваме площада. Препълваме площада и сме на булеварда. Защото улицата иска да ни чуе. Скъпи съграждани, аз няма да говоря високоправилно, защото аз не съм политик. Аз съм човек, гражданин на Република България, на град Пловдив, еднакво като всички вас. Може би
Доста хора тук ме познават, не защото съм политик, а защото съм учител, който е дал нещо на града, на неговото младо поколение. От 32 години работя в тази сфера и искам да ви кажа, че наблюдението е ужасяващо. Няма доходност. Няма. Трябва да я потърсим някъде дълбоко в нас, в семействата, за да можем да възпитаме бъдещите граждани на републиката така, че никой да не може да ни управлява, като ни води за носа. Защото ние дадохме възможност на хората с голямо Д, с голямо Б, с малко М, да не кажа какво е мой мозък, които са тук, за да смучат като кърлежи от нашата кръв, от нашия труд, разбивайки морала на семейството и обществото. Аз не съм привърженичка на нито една партия, защото през тези 32 години са ме лъгали страшно много и съм гласувала всеки път с голяма надежда. Това европейско знаме трябва да знаят тези, които са там едни от звездичките в Брюксел, че ние сме люлка на европейската цивилизация. Като такива можем да имаме претенции. Лично аз, като гражданин на България и на град Пловдив, в който съм родена, и някои казаха, че не са виждали по-голям митинг, но аз съм виждала, защото съм скачала облечена с 2 палта. Ето тук, ето там до спирката. Използваха моята млада сила на студент, който искаше да промени нещата. И накрая, когато пътувам из страната, виждам скелета и от разбити сгради, гари, заводи, построени. От кого? Кой е построил нещо сега? От всички тези, които се опитват да яхнат гребена на вълната. Достатъчно строихме, достатъчно рушихме. Време е да се съвземем, време е да си вземем това, което е наше. Аз не съм политик и никога няма да бъда. Слава Тебе, Господи! Аз работя на полето на образованието. 32 години носител съм на значка на Пловдив. Има хора, които ме познават тук и не съм малко, убедена съм. Но аз не мога повече да мънча от дивана и да се ядосвам, че някой иска да яхне гребена на вълната за пореден път. Добре, оставка, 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 оставка. Добре, добре. И после кой? После кой? Отиваме на избори. Кой? Кажете кой? Същите. За това мислете. И си образовайте и възпитавайте децата, защото това е нашето бъдеще. Е страшно! Страшно идва след нас! Пожелавам ви да сте здрави и обединени. Казвам го като обикновен гражданин. И благодаря въобще, че ми дадоха думата. Благодаря. Виждам страшно много млади хора. Моля да заповяда Торо Сторосян. Здравейте! Аз съм Торо Сторосян. Значи сърцето ми е пълно с радост, като ви гледам. Прекрасни хора! Младежи с хиляди! Вие ми дадохте надежда! Надежда за това, че ще победим! Никой не може да победи народа, който има такива сърца, като вас! Младежи!
Обичам ви, прекрасни сте. Да знаете, днес ще кажа нещо, което пътюм сутринта, когато носих тези две знаменца, ме спря един човек съвсем малко по-долу в улицата и той каза: на протест ли ще бъдеш? Викам да, вечерта в 18 часа. И той ми каза следното: абе, кога ще се уедат този с голямото Д? До кога? Колко вика този голямото Д? Кога ще си насити? И се чудят хора, кога ще си насити този човек? Кога ще му дойде, вече ще бъде сит? Кога? Кога ще си насити? Колко милиони? Колко пари? Колко искат? Какво искат още? Искат да вземат и нашите пари. Искат да направят бюджет, с който да ограбят нас и след това нашите деца. И вас ще го позволим? Не! Те искат да заробят не само нас този бюджет. Искат да вдигнат данъците. Искат да вземат дългове и да задължат и нашите деца да плащат тяхното своеволие и тяхната алчност. Нашите деца да плащат техните пари, които открадат от кой? От нас! И от нас деца. Ще го позволим ли? Младежи, хора, граждани, аз не съм сигурен, че никой не може да победи народа. Такъв жив народ и буден никой не може да победи, камо ли един-двама хора, които нямат мяра в своето наяждане и уяждане. Нали? И знаете ли кой е най-големият им враг? Най-големият им враг е тяхната алчност. И тя ще ги победи. Победи!